Щрихите са спокойни. В творбата няма смут или гняв. Може да показва студен, сдържан човек, откъснат от емоционалния живот, защото е твърде болезнен. Чакай. Това е странно. Топографията на боите е необичайно дебела тук. Значи трябва да има и друго под образа. Понякога художниците поправят картините си. С инфрачервена рефлектография се вижда какво има под боята. Той работи там, в болницата. Той е демон. И току-що е убил дявола Ниил Лаури. Не ти трябва и ум, за да се сетиш.